Днеска е цветница. Някои казват триумфалното влизане на Исус в Йерусалим. Други казват вход Господен в Йерусалим. Трети казват палмова неделя. България ще е връбничева неделя, защото палми нямаме тук, ами върби имаме. Ще ви помоля да отворите на Евангелието на Йоанна 12 глава. Това е едно от Евангелията, където тази история е описана. И ние ще се опитаме да я разгледаме, да видим какво Божието Слово и Господ иска да ни кажат днеска чрез нея. И като намерите стиховете, аз ще искам да се помолим за благословение на Словото. Йоанна, Евангелието на Йоанна, глава 12, от стих 9. Предполагам, сте намерили, нека да се помолим. Отче святи и праведни, Господи Боже наш, заставаме пред Тебе с страхопочитание от това колко си велик и колко си любящ, колко си праведен и колко си милостив, колко си благ и колко си строг. Като ние по-човешки трудно може да ги съчетаем тия работи, дори не можем, но Ти можеш и Той е от милост и благост. Едно нещо знаем и го пеем, че Ти никога няма да ни предадеш. И Ти благодарим за това, Господи. Моля Те сега да отвориш умовете ни, сърцата ни, за Твоето Слово, което мощно да се всели в нас. И да дойде промяна в живота ни. За някои от нас радикална. За други от нас още по-радикална. Благодарим Те, Господи. Да бъде слава на името Ти. Амин. Историята е интересна, защото момент, в който Исус сяда на масата с Лазар и с неговите сестри и ядат. Възкресението на Лазар е станало по-утрано, не е станало вчера. Нищо, че го празнуваме вчера. И на следващия ден той влиза в Йерусалим. Но нека да си поговорим малко. Брат Вари спомена няколко пъти за царе, за управници, за лидери, за водачи, за хора, които имат власт. И ние знаем от опит, че от грехопадението насам нещо все не ни се случва. Нито на управници, нито на начин на живот. Човечеството не е имало хубав ден или хубави дни. Едно от нещата, които винаги обвиняваме, и днеска ще се спрем върху това обвинение, е уния там горе. Управниците. Те са тия, които объркват цялата работа. Защо? Защото като дойдат на власт, вместо да се борят с греха, изведнъж греха им се ослажда. И дотолкова им се ослажда, че осъзнават, че имат много възможност да им се ослажда и отиват към тия неща, за които постоянно роптаем, борим се, молим се за тях. И виждаме нечестието около нас. Някой ще си каже, да, така е, ама нека си спомним откъде идват управителите. От нашите домове. Ако едно дете ти си го възпитало, че винаги трябва да е на неговата, представете си това дете да стане министър-председател или депутат или човек с власт. Където няма спирки, има имунитет само. И това дете е научено на този начин на живот в вашия дом, представете си какво ще стане. Представете си дете, което има страх от Господа, има мъдрост и в отношението си към хората отново се ръководи от мъдростта, страха от Господа. Най-вероятно това дете няма да го изберат на ръководна позиция, но ако го изберат, тогава ще дойдат блаженни дни. И човечеството от падението от Адам и Ева насам все не случва, все не е добре. Лоши фарони, лоши царе, лоши императори, лоши президенти, лоши министър-председатели, лоши диктатори, като цяло лоши управители. От време на време обаче Господ позволява по някоя звезда да грейне като цар Давид. По някоя звезда да грейне като Давид, който на края на живота си или през цялото време на живота си и накрая, пишейки своите си мемуари, не избира да пише за икономиката, защото по него време икономиката вървеше. Не беше като при сина му, но добре беше.
Не избра да пише за военните си походи, защото знаем, беше един от най-големите военачалници за времето си. Господ беше с него. Какви победи, какви неща, какви хора е повалявал, великани, гиганти, всякакви възможни, но написа книга, прославяща Господа. Книгата Псалмите. Не написа нищо за колко е велик той, колко е, т.е. за себе си като цар, но написа за Господа. Той беше цар, когато като стана цар, първото нещо, което направи, знаете ли кое беше? Да доведе Господния ковчег обратно в Ерусалим. Ако аз ще съм цар, трябва да има един, който е над мене и той трябва да царува на правилното си място. И Господния ковчег беше доведен и ако спомняте, Давид танцуваше облечен с най-прости дрехи до степен, че една от жените му, съпругите му го презря. Му каза, днеска видяхме беден и побъркан човек и Давид каза, аз за Господа танцувам. Това беше човек, на който Господ му откри едно от най-големите богатства, че от него ще произлезе един, чието царство няма да има край. Представяте ли си какво обещание? Спомняте ли си отговора на Давид? Кой съм аз, че такава милост, че в такова положение да ме постави Господ? Е такива царе да имаме, е такива управници да имаме. Та от време на време има някоя звезда сред управителите. Ние като българи жадуваме да има една прекрасна комбинация от царе, Ханко брат, обединителят, той, който синовете му са, спомняте ли си, с копията, едно са чупи лесно, ама цял сноп трудно са чупи, то всъщност самото му име, кобрат, означава обединител. Искаме да имаме като един хан Крум, който да е праведен. Такива закони, спомни си Крумовите закони. Искаме да имаме един като Борис, боголюбив. Ама искаме да е и трите събрани в една личност. Англичаните си имат една легенда за един крал Артур. Самаряните са чакали един, който ще възстанови всичко и се казва Тахип. Евреите са чакали един, който ще бъде Месията, Спасителят. Не съм питал швейцарците и украинците, кой е техният цар, който всеки го чака. Сигурно норвежците чакат Тор да дойде и да им помогне, ако сте гледали филмите. Та всеки един от нас ожида да дойде един, който няма нищо общо с предишните. И в нашия ум имаме един идеал за този. Искам да ви кажа, че Библията говори за една звезда, ама не като Давид, която изгрява и залязва, ама една звезда, която, както казахме, неговото царство няма да има край. И това е царя, за който ще говорим днеска. Той е пророкуван в числа, 24 глава, от един езически пророк, наречен Валаам, който много-много не видя, но това, което видя, е записано и ние вече като знаем за този цар, може да свържем двата края в историята. Виждам го, казва Валаам, но не сега, гледам го, но не отблизо. Ще има един, ама няма да е скоро, казва. Ще излезе звезда от Яков и ще се въздигне скиптър от Израел. Звездата и скиптъра, царския жезъл, се отнасят за един и същ човек. По-рано в това, когато Яков благославя своите синове, един от тия, от който ще произлезе царския род Юда, едно от благословенията беше, няма да се отнеме скиптъра от Юда, нито управителен жезъл отсред краката му, докато дойде Сило или той, който трябва да дойде, и на него ще се покоряват племената. Надеждата на Библията е за един цар, който ще бъде и свещеник. Това е много важно, защото по това време, особено в евреите, се е забранявало цар да изпълнява и царска, и свещеническа роля. Спомняте си, един от тях опита и го удари проказата. Господ го наказа. Ние сме виждали хора, които се мъчат да бъдат благодетели на държавата и благодетели на църквата, с две думи, по някакъв начин да имат власти и на двете, обаче все не се получава и не се получава. Библията казва, че той, който ще дойде в Захария 6 глава,
казва, че ще седне на престола като управител и ще бъде и свещеник на престола си. Нещо, което по това време хората ще си кажат, а, така не се говори. Щото винаги има проблем, що царя иска едно за себе си, за това, а Божието си е друго, има винаги един проблем. Обаче Захария продължава и казва, и ще има мир между двата, между свещеническата позиция и между царската позиция. Толкова уникален ще бъде този цар. Та това е надеждата на всички народи. Като почнеш от българи, самаряни, евреи, англичани, които и да са. И всеки път, когато отидем да гласуваме, ние гласуваме с този идеал вътре в нас. Ние знаем, че той няма да е съвършеният, но се надяваме да се доближим малко повече до съвършеният. Но историята показва, че човечеството винаги е страдало от надути, арогантни, продажни, неверни, използвачи, зли, морално пропаднали мъже и жени като отправници, които вместо да водят човека при Бога, отделят човека от Бога. И поколението, в което живеем, го виждаме много ясно. Църквата и нейните символи са станали на начин да бъдеш прият от хората, а не начин да бъдеш прият от Бога. И всеки ти казва, че той ще направи мир между царя и между свещеника, обаче не става. Защото за да има този мир, царя трябва да се подчини на Бога, на свещеника, ама царя не иска да се подчинява. Той иска да владее и да владее, да бъде на неговото. Днеска в историята, която разглеждаме, ще говорим за надеждата на християнина. За този цар, който Бог дава, чието царство няма да има край. Този цар има една специална функция. Той ще е цар, той ще е свещеник, но различен вид свещеник. Няма да принася в жертва агнета, козли, овце, ами ще принесе сам себе си в жертва. Затова той ще бъде съвършен първосвещеник. Той ще бъде и цар. Ще бъде съвършен цар и неговото царство няма да има край. Стих 9 на Йоанна 12 глава. Казва, голямо множество от юдеите узнаха, че е там, т.е. в дома на Лазар с неговите сестри, и дойдоха не само заради Исус, но за да видят и Лазар, който той възкреси от мъртвите. Мястото, където Исус с Лазар, с сестрите, се казва Витания и е буквално на 4 км от Йерусалим. По това време рядко имало каруци и каруци са имали по-знатните, та хората са ходили. И това 4-5 км не е било някакъв проблем. Това е от Казанлък до Енина. За 2 часа го взимаме ние. Те сигурно са го взимали за по-малко, защото само това са правили, са ходили. Та богословите казват, че има възможност над 50 000 човека да са научили за това, което Исус е сторил. Защо? Защото е празниха Пасха, започва. И в това време със сигурност знаем, че се събират над 1 милион евреи, които пътуват поклонническо пътуване до Ерусалим. Те изчисляват богословите, че около 50 000 човека знаят за това нещо, че един, който има власт не само над болни, на куци, на слепи, на сакати, който има власт не само над природата да окрутява бури, който има власт да нахранва хората без край, има власт да победи смъртта. Съживил е един, който е бил на разлагане. Тук не говорим за клинична смърт и такива работи. Той вече е замирисал, този човек. И хората, които очакват този цар, защото и ние очакваме този цар, изведнъж си казват, ого, майче има наченка, защото се знае, че Месията е той, който има тая възможност. Царя, който ще бъде. Стих 10. А главните свещеници се наговориха да убият и Лазар, защото поради него много юдеи се отдръпнаха от тях и вярваха в Исус. Библията не ни казва какво е станало с Лазар. Обаче ако са успели да се докопат до Исус, и това ще го видим, дали има възможност да са се докопали и до Лазар? Не знаем.
Може и не, може и да. Но това, което е интересно е, че заради Исус те искат да убият Лазар. Спомняте ли си, Исус на едно място казва: блаженни сте, когато ви гонят, когато ви хулят заради мене. И четейки историята с Лазар, горе-долу аз мисля, че тя е подобна на твоята и на моята история. Той е прототипа на всеки един християнин. Името му на еврейски е Елиазар, което означава Бог ми е помощник. Никой друг няма, не може да ми помогне, освен Бог. Заради греха на Адам, той умря. Както и ти и аз сме мъртви в греха, казва Божието Слово. Исус отива до гроба и го призовава. Спомняте ли си? Лазар е вън или Лазар е тук. Как ние се съживяваме в Господа? Чрез призива на Господа. Ние сами не можем. Ние сме духовно умрели за Господа. Следващото нещо, което прави Лазар, след като излиза от гроба, спомняте ли си Исус какво казва? Разповийте го. Той трябваше да остари старите, миризливите дрехи на смъртта и да започне да живее живот с Господа. И го виждаме в тая история, която четеме, че той яде с Христос. Но преди да яде с Христос, той трябваше да разкара старите дрехи. Ти и аз, мили братко и сестро, по същия начин, в момента в който Бог на призове, от състояние на смърт, вече сме в състояние на живот, трябва да изоставим всичко друго, което е свързано с предишния начин на живот. Живот на смърт. Щото то мирише, то може да те зарази, то е нечисто, то е лошо, то те спира да работиш, да живееш. То е направено като мъртъв, да не се разложиш и така са те опаковали, за да не мърдаш. Обаче на теб ти е даден живот. Следователно, трябва да разкараш старото. Лазар трябваше да се съблече старите дрехи, яде с Исус, има общение с Исус. Ти и аз имаме общение с Господа. Чрез живота си Лазар свидетелства за Исус. Самата история ни казва, че хората са дошли да видят Исус, ама не само Исус, иска да видят и Лазар. Много често начинът, по който хората научават за Бог, е чрез тебе и мене. Нашето свидетелство, нашето съживяване. Какво е станало, че ние сме живи? Какво е станало, че ние имаме надежда? Какво е станало, че ние имаме мир, че ние имаме радост, която този свят не може да обясни? И последното, което научаваме, е, че Лазар страда. Искаха да го убият. Защо? Защото е жив. Исус, спомняте ли си на сестрите му какво каза? Аз съм възкресението и живота, който вярва в мен, ако и да умре, ще живее. Тоест, това е неунищожим живот, който Бог дава. Те тук са мъчат да убият Лазар и дори да са го хванали, да са го убили, аз ви казвам със сигурност, че Лазар е в момента в Божието присъствие, ако не е бил убит, то от старост сигурно, и е по-жив от всякога. Защо? Защото е призван от Христос, събува старите дрехи, има общение с Христос и свидетелства за Него. Та главните свещеници имат проблем. Обстановката е доста политическа. Празника Пасха е момент, в който се празнува моментът на евреите, избягващи от господството, тиранията, робството на Египет и как Господ ги води 40 години в пустинята до обещаната земя. И в този момент се появява Исус, вече не се крие, от тук ще обърнем друга характеристика. В Страстната седмица Исус нито един път не се крие, на никой не казва да не казваш. До този момент той е казвал, демона като каже, ти си сина на Всевишния, Исус му е забранявал да говори. Казва и на хората, на никой да не казват. Не, че са го слушали, но е казвал, защото как да си мълчиш? И главните свещеници искат да го махнат. Защо? Защото дава живот.
Защо и Лазар? Защото ето го доказателството, че дава живот. Представете ли си? Каква обстановка? Вие, ако сте един обикновен евреин по това време и чакате Месията, чакате царят, чакате един, който е като Моисей, ама по-велик от Моисей, като Давид, ама по-велик от Давид, чието царство няма да има край, изведнъж чувате за един, който възкресява от мъртвите, умрели хора, няма ли да си кажете, хо, че ако той има власт над смъртта, леле майко, преди това нахраниш с Макдоналдс, колкото искаш едеш, 5000, после 4000 човека, ядене, пиене, радост, какво ще стане? На следващия ден, ни казва стих 12, едно голямо множество беше дошло на празника и чуха, че Исус пристига в Йерусалим. Та Исус преминава Витания, отива на Елеонския хълм, слиза в потока Кедрон и влиза в крепостната стена на Йерусалим. И казват, че той идва. Чули са, че той идва, ма нека пак да се сетим. Кой е този, който идва? Изцерява куцо, сляпо, сакато, възстановява хората, възстановява взаимоотношения, възстановява нечисти хора. Спомнете жената с кръвотечението. За него няма мъже, жени, едните са смятани по това време за долни, другите за по-висши. За него няма. Той показва любов, благост, милост към всички. Има властта над смъртта, над бурите, над тот идеалният цар. Звездата. И стих 13 казва, взеха палмови клони и излязоха да го посрещнат. Обикновено знамето на Израел го свързваме с една пентаграма, една звезда с 7 лъча, извинявайте. Обаче този символ е започнал през 17 век да се характеризира с еврейската нация. До тогава основният символ, който е бил, е било клоните на палма, която дава форми. Форми сте яли, нали? Такава палма и това са били клоните. И това е бил, как да кажа, националния символ на Израел. Палмите са били основният предмет на един друг празник, наречен шатро разпъване. В този празник хората са разпъвали шатри около Йерусалим и са живяли в тях определен брой дни, като това е да си спомнят какво е било по времето на изхода в шатри. Всеки един от тях е носил палмови клони. После тия палмови клони са отивали пред храма и първосвещеника ги хваща и ги развява пред Божието присъствие. Като един вид е, благодарим ти Боже, че ако Тебета няма, ние няма да сме свободни, няма да сме суверенни, няма да има народ Израел, няма да има царство на Израел. И интересното е, палмите са за празника шатроразпъване. Защо тия хора взимат палми на празника Пасха? Следващия стих ще ни покаже. Защото празника Пасха е изход от робство, е момент, в който Господ води смирено народа по пустинята, за да може да ги изведе. И викаха, продължава стих 13, Осанна, благословен, който идва в Господнето име, Израилевият цар. И това е много интересна фраза. По това време Израел си има цар. Един от иродите. И как така Израел има цар? Друго, което знаем със сигурност е по същото време, в същия ден, от другия край на Йерусалим, пристига Пилат Понтийски със своята си кохорта от войници, за да се настани в крепостта Антония, която е била на една от стените на храма. Един вид, Рим е казвал, ние ви позволяваме религиозните празници, нищо, че има COVID, ама внимавайте, ние ви наблюдаваме. Така че внимавайте много добре. Той идва с армията си. И в момент, в който идва римския управник, Исус влиза и хората наричат Исус юдейския цар, а пък Рим вече е определил кой да бъде цар. Разбирате ли каква суматоха може да се създаде? Има самозван цар. И хората, четейки Стария Завет, и знаем от историята как са чели, те са си избирали кои стихове да четат. Когато казва, че Месията ще дойде, ще бъде отхвърлен, ще бъде презрян, ще бъде бит, ще бъде убит, ще бъде счетен за нищо, хората си казват, това е поетична фраза.
Но когато казва, че той ще победи всяко коляно и всеки език ще изповяда, те си казвали, ей, това е нашия човек. И изведнъж идва един, който има сила над смъртта, над природните бури, и те казват, това е царят. И това, което казват, е цитат от 118-ти псалом. Искам да го прочита, 25 и 26 стих. О Господи, избави ни, осанна, молим се, благословен да бъде онзи, който иде в Господното име. А псалом 118 е написан от Давид в момент, когато има въстание срещу него. И Давид казва, нека да излезем от града, за да не дойде обсадата на Йерусалим и да избият моя народ. И Давид избягва, за да може тия, които искат да го убият, да тръгнат след него, а не да обсаждат Йерусалим и да унищожават Йерусалим. Цялата галимация, накратко ще ви кажа, свършва, лошите са убити, Давид е жив и Давид се връща в Йерусалим, отива в храма да благодари на Бог и по пътя, по който върви, хората се събират и казват, о Господи, избави ни, осанна, благословен да бъде онзи, който идва в името Господне. Та дори думите, които хората са казвали, са били използвани за момент, когато царят, звездата до този момент, се е връщал отново на трона си. И те използват същите думи за Исус. Какво мислите прави Исус? Няма как той да не знае тия неща. Той е Божието Слово в края на краищата. Какво мислите прави? В Евангелието на Лука ни казва, и като се приближи и видя града, плака за него. Представете ли се, нашия президент, когато бъде одобрен от парламента, първото нещо, което да направи, е да се разреве. Ще го дръпне някой от охраната и ще му каже, ако ще си такъв, още сега подавай оставка, защото такива ни не трябват. Трябва ни такъв, който вдъхва сила, такъв, който вдъхва увереност, такъв обединител на нацията, такъв, който е праведен, и всички тия неща. Исус се разплаква и казва, ех, ако ти бе познал поне в този ден това, което служи за мира ти. Но сега това е скрито от очите си. Народът е избрал, Исус го е избрал и те нашите политици избира за благоденствие, да спре да се краде. Нали, знаете, това през годините едно и също. По-малко ще се краде, да няма машинации, да се грижат за хората. Обаче Исус се изправя пред хората и казва, хора, проблема ви не е Рим. Проблема е греха. Представете ли си, който ще бъде новия министър-председател, да се изправи в някоя реч към народа и да каже със сълзи на очи, хора, проблема не е икономически, проблема ни не е социален, военен или здравен. Проблема е нашето сърце, че обикна греха повече от правдата и много обича да живее в греха. Искаме изворите на благословение да падат върху нас, ама не искаме да знаем откъде идват тези извори. Исус казва, ако ти бе познал поне в този ден това, което служи за мира ти. Ако ти бе разбрал моята истинска мисия, аз защо съм тука? И какво прави Исус от тук нататък? Връщаме се обратно към Евангелието на Йоан. Ако си спомнете, той е оседлал едно осле, дете на магарица, на магаре. По това време, когато един цар влиза като цар, който ще спасява, той влиза на бял кон. Тоест, и това е кон, който е боен, бял кон. Той е изпънат, той е строен. Абе, най-хубавото от конете, което сте виждали, цар е влизал с него. Александър Велики имал кон, се е казвал Буцефал. И той е бил такъв кон, винаги с него е влизал, когато завладее град или каквото и да е, да е друго. Представете ли си, че Исус като цар влиза не с магаре, магарето е висше, с детето на магаре. Това, което още не е опитомено, не е оседлано на някои другите евангелията, като прочетете стиховете, ще видите, че пише никой не беше сядал на него.
Представете си нашето министерство, което и да е министър изведнъж да каже, отутре купуваме трабанти за всички държавни коли. Не Мерцедеси, не БМВ-та, не Шкоди, не това. Е това Исус прави. Хората очакват един, който да дойде с най-хубавото, най-мощното, най-най-най, изведнъж той идва с трабант. Мъжчупен, защото е дете на магаре, на ослица. Стих 14. Исус намери едно осле, въседна го, според както е писано, не бой се, дъжте Сионова, ето твоя цар иде въседнал на осле. Представете ли си по телевизията да пише, не бойте се, новото правителство е с трабанти. Идва радост в живота ви. Е, такова е отношението. От всички възможни животни, които могат да се оседлават, Исус избра най-калпавото. Най-ненадежното. Ми той никога не е било оседлавано. По никакъв начин. И какво иска да каже Исус с това? Аз не идвам като един, който ще доминира, който ще е победител. Аз идвам да призова хората към смирено покаяние. Защото проблема не е в Рим, не е в здравната система, не е в икономическата система, не е в военната система. Проблема е вътре в нашите сърца. Аз идвам да ви кажа думи на покаяние и на подчинение. Това отново е цитат, който се споменава за радвай се Сионова дъще. Захария 9 глава 9 стих казва: радвай се много Сионова дъще, възклицава Иерусалимска дъще, ето твоя цар иде при тебе, и го описва. Той е праведен. Няма да лъже, няма да маже, няма да крие, няма дволичие, няма двойствен стандарт. При едните съм едни, при другите съм друг. И спасява. Не който ще те подтисне, не който ще увеличи данъците, не който ще те смачка с властта си, а един, който ще те издигне и ще те спаси. Кротък и въседнал на осел, осле, рожба на ослица. И ако до този момент хората са били много възхитени от Исус, съживява мъртъв, укротява бури, храни, куци слепи, той болести няма да има, ако той стане цар. Изведнъж идва на магаре. Един богослов казва, нищо чудно, че след една седмица разпни го. Ние такива страбанти не ни трябват. Проблема на народа не е Рим. Проблема е греха, който е в сърцето. Та Исус идва и предлага на народа смирение, благодат, милост, обич и да го познаят като негов характер и като негови думи. Римляни 6 глава апостол Павел казва: благодарение обаче на Бога, че като бяхте слуги на греха, вие се покорихте. Обърнете внимание каква фраза използва. Ти на Бог се покоряваш на онзи образец на учение, който ви бе предаден, и освободени от греха станахте слуги на правдата. Исус каза: елате при мен всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху себе си и се научете от мене, защото съм кротък и смирен по сърце, и ще намерите покой на душите си. Те са искали да смачкат нечестието, неправдата и тия неща. Исус идва и казва: елате при мен и ще намерите покой. И друго, което разбираме, казва, че той не идва за да смачка, той идва за да бъде смачкан. Когато Йосиф в ума си, в съня си, му се явява ангела, спомните ли си какво казва? Ще го наречете Исус, защото той е, който ще спаси народа си от греховете му, не от тия, които са римляните, от робо, тия, които ги мачкат. От другото, стих 16 е много интересен. Учениците му отначало не разбраха това. Значи в този момент никой няма идея какво става. Нито тия, които вдигат клонките и палмите и това, нито учениците, които между другото 3 години и половина са били с него. По-близо до извора на живота, на всяка благост няма. И пак не разбират. А когато Исус се прослави, тогава се спомняха, че това беше писано за Него и че това направиха за Него. Кога се прослави Исус, спомняте ли си?
Какво каза на Никодим? Човешкият син ще бъде издигнат. И Никодим сигурно в началото си каза: Охо, цар! Ама ние знаем какво е издигнат. Кръста. Това е момента на прославянето на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И интересното е, че никой нищо не разбира. И това, обърнете внимание, в Евангелията постоянно го има. Учениците не разбираха какво говори. Исус казва една фраза, Петър го дърпа настрани и му казва: Не, сакън, така не може да стане. Исус казва: Бягай от мене, ти мислиш като дявола. И през цялото време никой не хваща, което означава едно много важно нещо. Християнството е 100% божествена религия. Не е измислено от човек. Хората, които са били до Исус, до последно, нищо не схваща до момента, в който той не възкръсва. В Евангелието на Йоанна дори не се казва, най-вероятно Йоан е повярвал, когато вижда гроба празен. Чак тогава. А до тогава е много хубаво да си с Исус, да пиеш кафе и такива неща, но той е много повече. Та, важно е да го знаем това. Християнството, начина по който Евангелията са написани, не показва, че то е 100% Божие дело. Много често казват, ами той е Петър, Павел и тия работи, те тъй са написали нещата. Не е така. До Възкресението никой не е разбирал какво става. След Възкресението на всеки му прищраква, Господ чрез Святия Дух им свързва тези неврони в ума, за да могат да осъзнаят какво става и оттам ни имаме това богатство за нашето спасение. Стих 17. А множеството, което беше с него, когато повика Лазар от гроба и го възкреси от мъртвите, свидетелстваше за това чудо. Значи през това време хората масово са рекламирали, че Исус може, плакати може да имало, че Исус може да съживява хора. Стих 18. По същата причина го посрещна и народът, защото чуха, че е извършил това знамение. Текстът ни казва, че причината да се покланят на Исус е грешна. Причината да се покланят на Исус е, защото е възкресил и от тук нататъка и война да има, който и да умре, той ще го вдига. Безсмъртна армия. Обаче ние знаем от апостол Павел за една фраза, тайната на Божията премъдрост. Момента, в който ръководителите на този свят са смачквали Исус, са го биели, са го разпъвали, са му слагали корона от тръни на главата, са го унижавали, са го смачквали, са мислили, че край, справихме се с тая напаст. Точно в този момент, чрез тия неща, Господ изважда, извайва твоето и моето спасение. Тоест, хората са абсолютно безпомощни, когато имат битка с Бога. И това е важно да го осъзнаем. Идват времена, в които християнството ще бъде изблъсквано към краищата на начина на мислене. Може да бъде и забранено в някой случай. Може и на нас да ни забранят даден ден на църква и такива неща. Но имайте тая увереност, мили братя и сестри. Бог никога не може да бъде победен. В момента, когато си мислят, че побеждават Божия син, точно тогава пък Господ използва това зло за най-голямото добро на човечеството, спасение на хората. И тук идва стих 19, с който е последният стих, който ще разгледаме, което е едно пророчество за времето си тогава и за наше време. Чуйте какво казват те. Затова фарисеите, които между другото искаха да убият Исус, искаха да убият и Лазар, говориха помежду си, вижте, че нищо не постигаме. Ето, светът отиде след него. И тук думата, която е използвана за света, е същата дума, която се казва, че Господ толкова възлюби света. Не се говори само за евреите, защото в текста ще видим и гърци отиват при Исус. Та тая фраза е много заредена с пророчество. Целият свят тръгна след него. Каквото и да правиш, колкото и да се мъчиш да го смачкаш, християнството, това е царство, което няма да има край.
И това е царят, който е царя на това царство. Та днес живеем в свят, който не почита царя на царете. Иска благословенията, вика му шефа, докато той казва, вече не ви наричам слуги, вече ви наричам приятели. Близка, невероятна, интимна връзка с него. Иска да има изгода, но не иска да разбере откъде идва тази изгода. Иска да идва благословение, но не иска да знае откъде идват. Някои хора нарочно насочват хората далече от Христос. Други път тръгват да гонят Христос и всички, които са свързани с него, както и с Лазар се случи. И като се огледаш, изведнъж греха се увеличава. Обаче трябва да знаете едно. Където греха се увеличава, благодата се увеличава още повече. В момента сме в процес на изучаване на Баптистското училище на послание към Колосяните. И докато се подготвях, един автор имаше една невероятна мисъл, която каза: времето, когато Павел е писал Колосяни, е било също толкова, ако не и повече, неморално, антихристиянско, както и времето днеска, но е дори повече от това време. И той каза нещо уникално. Езичниците по това време толкова са били разкатани от грешния начин на живот, на своите страсти, че християнство е дошло като свежа, студена вода в знойен ден. Просто изведнъж някаква утеха идва. И казва, това е било масовия прилив на езичници към християнство. Та, ако дойде зло, ако тръгне беззаконието да се увеличава, трябва да знаем нещо. Бог не може да бъде победен по този начин. Защо? Защото Неговото царство не ще има край. Исус е царят, който всяка култура, всеки народ очаква. Той е праведния, той е смирения, той е спасяващия, той дава мир, дава покой и най-вече дава живота си за поданиците. Другите царе казват, умирай за мен, изпращам армия, изпращам това. Исус казва, аз идвам. По-близко от това няма. По-уникално от това няма. И Библията казва, че един ден той ще се върне на бял кон. Като завоевател. И тогава всяко коляно ще се поклони и всеки език ще изповяда, че Исус Христос е Господ за славата на Отца. И знаете един цар как преклана коляно? Не от желание. Това е момента на второто идване на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Но сега, днеска, Той идва на осле в твоя и в моя живот. Идва смирен, идва кротък, идва да спасява, защото е праведен. И днеска призива е, приеми го, докато идва на осле. Защото ще дойдат благост и милост в живота ти, и ти ще имаш възможността да живееш в дома Господен през всичките си дни. Ако още шикалкавиш, не знаеш какво да правиш, призовавам те, днеска Той идва тук, в твоето сърце, в нашия живот на осле. Смирен, готов да умре за греха ти. Книгата Евреи казва, втори път като дойде, Той няма да се занимава с грях. Той ще дойде за друго. И завършвам с думите на апостол Павел. А Бог, който без да държи сметка за времената на невежеството, каквото и да си правил, окей. Не е правилно пред Бог? Покай се. Бог, който без да държи сметка за времената на невежеството, сега заповяда на всички човеци навсякъде да се покаят. Каквото и да си правил, няма грях, който аз, Бог, да не мога да простя. Толкова съм голям. Толкова съм голям, че мога да те спася, като умра за тебе. А не като смачкам всички други, които са против тебе. Толкова съм велик. Защото, казва той, апостол Павел, Деяния 17 глава, е назначил ден, когато ще съди света справедливо чрез човека, който е определил Исус Христос на бял кон.
за което е дал уверение на всички, като го е възкресил от мъртвите. Та в момента първата част на стиха е за тебе и за мене. Бог без да държи сметка за времената на невежеството. Сега заповядва на всички човеци навсякъде да се покаят. Исус все още е на ослето. Покай се, прими го за Господ и Спасител. Усети какво е да знаеш, че Бог е с тебе. Опитай Божията благост, опитай Божия мир, опитай тая интимна връзка, която няма как да ви я разкажа. Трябва да я опитате. Но е най-невероятното нещо, което може да изпита човек. Мир с Бога. Господа ни благослови. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, Спасителю наш, толкова ти благодариме за това, че ти идваш като цар, но друг вид цар, друг вид управник, който не мисли за себе си, а мисли за другите, който е праведен, който идва да спасява, а не да управя, който идва да благославя, който идва, давайки живота си, за да може неговите хора да живеят. Благодариме ти, Господи, че сме те познали като Господ и Спасител. Благодариме ти, че си ни се открил. Моля се сега, Спасителю, за тия, които не те познават. Боже, сега е времето, когато ти все още си на ослето. Нека те да те приемат за Господ и Спасител. И накрая всички да се радваме в Твоето присъствие. Да бъде слава на името ти, Господи. Amen.